Спомням се, че майка ми имаше карти таро и ми беше казала да не си играя с картите. И аз, разбира се, си играех с тях. Без да знам какво означават, просто адски много харесвах илюстрациите и постоянно си играех с тях. И години по-късно, когато се нуждаех от някакъв знак, всъщност от нищото реших да се зачета и да започна да виждам какъв е бил смисъла на картите и най-вече на любимата ми карта – Слънцето. Не съм сигурен, че вярвам в магията, но съм убеден, че не вярвам в случайностите. И когато става въпрос за картите Таро, мисля, че те просто са едно прекрасно обобщение на всичко, което се е случвало в живота. Всичко, което си мислим, то вече е мислено, всичко, което чувстваме и преживяваме, то вече е преживяно. Всичко това е описано прекрасно в архетипите на картата Таро. Слънцето то е знака да си спомним да живеем отново. Независимо дали вярваш, че ще дойде или не, той идва. Което е много вярно за всичко.